абсурди в мрежата някой печели, използвайки страховете ни и замърсявайки интернет пространството с абсурдни лъжи за атентати, за зловещи самолетни катастрофи, за разрушителни земетресения и смърт. Най-често на популярни личности за смъртта се говори, за да е още по-така впечатляващо. Това не са обичайните жълти заглавия, с които, за съжаление, вече сме свикнали. Това е новата напаст в интернет. В началото един конкретен случай. Той е свързан с името на Азис, който беше погребан в кавички от едни писания в интернет. На неговото място обаче можеше да бъде всеки и примерът с него не е частен, защото злоупотребата в този вид касае всички ни. Да видим Азис и след това отиваме към заглавия, свързани вече с смъртта на много хора, с апокалиптични измислици, с мащабни разрушителни бедствия. Случили се, слава Богу, само в нечие болно съзнание. Да видим. Странно беше. България потъна в траур. И сложили моя снимка усмихната. Скоро, преди няколко утре, ми усъмнах с тази новина и с страшно много СМС-и от близки, роднини, приятели, много обаждания, т.е. хората, за съжаление, вярват. Четат и вярват. Четат и вярват. И е нормално да вярваш, когато близък твой човек прочетеш нещо за него. Дори да си, мисъл, толкова и колко ти отворен да си, колкото и open да си, все винаги се загнездва една такава, ами ако е вярно, ами ако пък не лъжат. Реагира. Значи при мен това е за пореден път и аз съм обучил моите близки, роднини, майка, баща, доколкото съм успял да ги обуча, да не четат и да не вярват на подобни неща, но те не могат избирателно да вярват. Успях да предупредя майка си преди да се е събудила, но изключих за татко. Много странно. И някъде към обяд баща ми започна да звъни. Аз не му вдигнах първия път, втори път видях, че отново звъни и си казах, че нещо е станало. Следващия момент се сетих и си казах, това е историята от Фейсбук с моята катастрофа и моята смърт. Вдигнах, той е ужасно притеснен, всичките роднини се бяха събрали около него, много от роднините. Всички говореха в един глас, ма ти да не ни лъжеш, моля те, кажи ни истината, добре ли си? Тогава аз казах, татко, аз съм на фитнес, не чуваш ли уредите? Човекът никога не е бил на фитнес, не знае как звучи в един фитнес. И трябваше да ги убедя, не знам как успях, че всъщност наистина всичко е една измислица. Не знам твоята реакция. Ти написа във Фейсбук нещо от сорта на Господ гледа. Мислиш ли, че такива хора имат страх от Бога? Мисля, че не се замислят за Бог в този момент. Те гледат точно в този момент да получат най-много отваряне на страници. Не знам как се нарича на технически това нещо. Мисля, че това е с търговска цел, ако не се лъжа, за да могат тези страници да бъдат посещавани, отваряни, харесвани. Нещо като рекламни банери. Нямам идея защо е.